Там на дървото. Минава е. Няма нищо. Как е кая? Добре. Той е много хубав, имах го същия, 2,50. Добре, то където ми го продаде, искаше да си купува. Той не, че иска ми се е поръчал и така с тези педали. Кое е по-доброто? За реката това е по-хубаво. За реката е това. Той ходи по язовири. Там от София беше това момче. Има и задна. Да, той това каза. Нема задна. Проблема е, че това само напред. За реката викаше по-добре. Вие за първи път ли идвате насам? Да. Редовно? Защото аз съм редовно и аз по реката, от Рогош съм. Вие отгоре ли чак идвате? От Пловдив. То там много плитко е, нагоре. Аз вчера там хванах 45 см кефали. Много са голями. Да. Обаче беше преди да се смрачава. Ето къде хвърляхте много дребни. Хванах 2-3 и другите само бутат. Ма тук има по-големи. Тук преди бента вече водата е по-спокойна, по-дълбоко.